Представител на тим на Левски продължава подготовката си за предстоящия шампионатен мач с Локомотив в Пловдив тази събота. Извън основната група отново тренира единствено на джип Амари. Той пробяга няколко обиколки на терена преди тренировката на своите колеги, след което се прибрава в фитнеса, където ще продължи да се подготвя по индивидуална програма. Амари със сигурност пропуска гостуването под тепетата, но е твърде възможно да не бъде и в групата за дербито с ЦСКА след 10 дни. От тренировката естествено отсъстваше Владимир Гаджев, който бе част от националния тим, загубил от Норвегия в европейска квалификация. Гаджев ще бъде наказан от Българския футболен съюз заради натрупани жълти картони и също няма да играе срещу Локомотив Пловдив.